5 интересни факта, които може би не знаете. Всички хора с сини очи на планетата споделят един единствен общ прародител, живял в района на Черно море преди около 10 000 години. Преди появата на тази конкретна генетична мутация, всички хора на Земята са имали само и единствено кафяви очи. Всяка снежинка е уникална, но всички те задължително имат точно 6 страни или лъча, заради кристалната решетка на водните молекули при замръзване. Ако видите коледна украса с снежинка, която има 5 или 8 лъча, това е физически невъзможно в природата. Езикът на жирафа е оцветен в тъмно-синьо или черно, а не в розово, за да действа като естествен слънцезащитен крем срещу изгаряне. Той достига дължина от половин метър и е толкова подвижен, че жирафът може да си почисти ушите с него, докато яде. Около 98% от атомите във вашето тяло се подменят напълно всяка година чрез дишането, храната и метаболизма. Това означава, че на чисто физическо и атомно ниво вие буквално не сте същия човек, който сте били преди 5 години. Оксфордският университет е по-стар от империята на ацтеките, тъй като преподаването там е започнало още през 1096 година. Когато ацтеките тепърва са основавали своята столица Теночтитлан, в английския университет вече са се обучавали студенти в продължение на векове.